Голвото шоу в Стара Загора започна още в началото на двобоя между Бероя и Лудогорец. Резултатът бе открит в третата минута от Клаудио Кюшеро. Няколко минути по-късно гостите бяха близо до втори гол. Кирил Десподов стреля от пряк свободен удар, но ударът му срещна горната града. Малко преди почивката Беро можеше да изравни. Гайос Макута се озова сам срещу вратаря, но не успя да се разпише. В 51-та все пак зарали и стигнаха до така търсеното попадение. Иван Минчев матира Пламен Илиев. 62-та гостите отново излязоха напред в резултата. Резервата Елвис Ману отбеляза веднага след появяването си на терена. 20 по-късно отново Ману бе точен след като получи прекрасно подаване от Кирил Десподов, а крайното 1 на 4 оформи именно Десподов. Националът не остави шансове на Ганев, пронизвайки мрежата му от дистанция. Трите точки осигуриха комфортна преднина на орлите на върха в класирането с 48 пункта, докато втория, ССК, е с 8 по-малко.